Здравейте, това са Николета, Теодор и Патрик и с тях на помощ ще покажем как можете по по-интересен начин да се представите, като използвате едно от интерактивните приложения или Glogster. Така че сега ще покажем как точно се случва това. Николета е направила в програмата Glogster, която е онлайн базирана. Ето тук можете да видите. Направила е един глог или едно свое представяне, което включва видео, включва снимки. Така че сега от Glogster искаме да направим връзка към TwinSpace на програмата, за да може останалите да видят представянето на Николета. Николета сега ще отиде в TwinSpace и в TwinSpace във форума, нека се представим, ние виждаме нейната дискусия, която тя е създала с нейното име. Това, което тя първо е направила, е да се представи и след това да даде линк към нейният глог. И както виждате, линка се показва само с текст, т.е. ние не виждаме никаква картинка и ако искаме да разгледаме нейния глог, трябва да кликнем върху него и той ще се отвори в отделен прозорец. Но за по-голямо улеснение сега ще покажем и вторият вариант, при който когато отворим TwinSpace, директно тук на място да виждаме глога на Николета. Работи се последният начин. Отдолу, където трябва да се поставят коментарите към съответната дискусия, се щрака с мишката върху думичката Source или източник, когато ползвате българската версия. Тук вече в текстовата област можете да вмъкнете HTML код. Ние ще използваме готов HTML код, като отидем в Glogster отново. Долу сме щракнали на Embed this glog, след което избираме размер на глога 560 на 410, щракаме на Copy, щракаме веднъж, щракнали? Добре, след което се връщаме в TwinSpace, щракаме долу и сме щракнали на Source, значи трябва Source да си щракнал. Така, с десен бутон щракаме и Paste, т.е. вмъкваме. След което виждаме, че вече е вмъкнат кода и единственото, което остава да направим, е да дадем един сейв. Щракаме на сейв и ето виждате, че глога се отваря. Браво, Ники!